Това ще е една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Това въпрос направо не ми дава мира. Кой въпрос? Ами, какво искаш да ми каже майка ти? Мъртвите няма как да се обаждат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Хайде, тръгай, вече, че просто ми омръзна ме този простоти. Мира, чуваш? Мира. Бле, виж какво, ако трябва на сила ще влача, разбираш, аз също си имам свой живот. Татко! Татко! Доберете се вкъщи. Чакайте ви 2-3 дни, не се бъдни. Елате от мене. Татко. Не искам да ме лъжиш. Аз убих майка.